Когато ни се наложи да постъпим в болница, какви документи са ни необходими и към кого да се обърнем? При необходимост от постъпване в болница за планово лечение, необходимите документи са направление за хоспитализация бланка номер 7 и амбулаторен лист, който е прикрепен към направлението. В момента, даже от август месец 2022 година, те се издават електронно. При поискване от пациента могат да бъдат разпечатани на хартия. Също така много би улеснило приема, ако бъдат представени от пациента и документи като епикризи от пролежавания в предишни лечебни заведения, болнични, както и други съпътстващи документи, които доказват някакви заболявания. При спешен прием документи не са необходими. Не най-важен, но един от най-важните документи е документът за самоличност, който трябва да придружава пациента. За болничния престой разговаряме с Румен Минчев, икономист с повече от 19 години опит в Столична здравноосигурителна каса, Районната каса на София област и Националната здравноосигурителна каса. Главен експерт в дирекция методология на медицинските и дентални дейности. Необходимо ли е да знаем по каква клинична пътека ни приемат и какво включва тя? Клиничната пътека, по която ни приемат, носи един предварителен информативен характер и в много от случаите тя не съвпада с клиничната пътека, по която се провежда лечението. Така че не е толкова съществена тази информация. А ако се наложат изследвания, предварително ли трябва да сме готови с тях или ги правим в деня на постъпване в болницата? При постъпване за планово лечение може пациентът да отиде в лечебното заведение с готови изследвания. Примерно лабораторните изследвания имат давност 7 дни, образни изследвания имат давност до 1 месец. Има специфики, когато лечението трябва да бъде извършено по клинични пътеки за онкологични заболявания. Изследванията влизат ли в клиничната пътека или ни трябва допълнително направление за тях? Всички изследвания, ако не са били извършени предварително, както коментирахме преди малко, се извършват в самата клинична пътека, в самата болница и те са си включени в цената, в самия диагностично-лечебен алгоритъм на клиничната пътека. Ако се налага консултация с анестезиолог, какво включва тя и кой я заплаща? Предоперативната анестезиологична консултация е задължителна за всяка клинична пътека с оперативна дейност, която се извършва под пълна или с местна опойка. Тя е част от история на заболяване на пациента. Заплаща се в цената на клиничната пътека. При извършване на тази анестезиологична консултация, анестезиолог тества за алергии пациента, както и за някакви придружаващи заболявания. Тоест тя е включена в клиничната пътека и пациента не заплаща. Пациентът нищо не трябва да заплаща. В кои случаи плащаме избор на екип? Доплащанията за избор на екип или за избор на медицински изпълнители е регламентиран в наредбата за осъществяване правото на достъп до медицинска дейност. И там много точно е разписано каква точно сума се дължи и за какво от всеки пациент. Но това не предопределя, че той е задължен да заплати такива допълнителни услуги, за да му бъде оказана медицинската помощ. И трябва изрично той да заяви своето желание за това, като попълва съответната декларация образец. В кои случаи плащаме за консумативи или медицински изделия? Не всички консумативи и медицински изделия се покриват за заплащане от Националната здравноосигурителна каса. В този случай те са упоменати в съответната клинична пътека и тогава лечебното заведение може да поиска от пациента да ги заплати, като за целта му предоставя фактура и фискален бон, точно с разписано конкретното изделие или консуматив, които подлежат на заплащане. Те се заплащат на цената, на която лечебното заведение ги е закупило. В случай, че медицинските изделия се поемат за заплащане частично от Националната здравноосигурителна каса, тогава пациентът доплаща разликата.
Кой как ни информира за цените? За цените, всяко лечебно заведение е длъжно на видно място да да обяви своя ценоразпис за услугите и за консумативите, които подлежат на заплащане, както по линия на задължителното здравно осигуряване, така и за всички предоставени услуги извън здравното осигуряване, обхвата на здравното осигуряване. Такъв един начин, един канал за оповестяване е сайтът на самата болница. Ако се наложи допълнителен преглед от специалист от друго отделение по време на болничния престой, необходимо ли е направление и кой го издава? При необходимост от допълнителна консултация от специалист от друго отделение или от друго лечебно заведение, не в това, в което е настанен пациентът, то тогава тя се осъществява като се осигурява от самата болница. Пациентът нищо не доплаща и не е необходимо никакво направление за това. А могат ли да ни изпишат преди изтичането на минималния срок на клиничната пътека? Преди да изтече минималния срок на клиничната пътека, могат да ни изпишат, ако са изпълнени 3 условия. Първото е клиничната пътека, по която сме постъпили, по която са ни лекували, да е с продължителност до 3 дни. В първите 12 часа от приема, от хоспитализирането, да са изпълнени минималния обем задължителни терапевтични диагностични процедури и да има оценка за липса на медицински риск от дехоспитализацията. А какви документи трябва да получим при изписването? При изписването на пациентът се предоставят за подпис 3 броя епикризи, които той трябва да разпише. Също така той може да поиска допълнително на оптичен носител да му бъдат предоставени допълнителни всички изследвания, които са му извършени, образни било, хистологични, лабораторни изследвания, са резултатите от тях, както и разчитания. В какъв период след изписването имаме право на контролен преглед и необходими ли са ни допълнителни документи за него? След дехоспитализацията, всеки пациент в рамките на 30 дни има право на до 2 прегледа контролни, които задължително трябва да са вписани в епикризата. Никакво направление не е необходимо за това и никакви изследвания. Те се извършват в самата болница. Прегледите са включени в цената на клиничната пътека. И за финал, ако имаме възражения, към кого да се обърнем и какви документи трябва да си приготвим? Ако едно здравно осигурено лице счита, че неговите права са нарушени, не му е оказана в пълен обем медицинска помощ, доплатило е някакви допълнителни суми, за които не е желаело, не е подписвало, то тогава се обръща с жалба към компетентните органи, като това са районната здравноосигурителна каса, в чийто район е разположено лечебното заведение за болнична медицинска помощ, Министерство на здравеопазването и Изпълнителна агенция медицински надзор. Редно е в случая пациента да представи всички съотносими документи, като епикриза, финансови документи, фактури, фискални бонове за извършени плащания, резултати от изследвания. Благодаря.